Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, Исусе, че имаме тая възможност в този Божи храм да се събираме в Твоето свято име. И вярваме на думите Ти, че Ти се чуш на Твоя дух, за да чуеш нашите молитви, нашите просби, нашите благодарения. Ние Ти благодариме, че си ни опазил до сега, да можем да се събираме и да е пред Теб със своите болешки, Господи, Ти знаеш, че събираме за нуждите на Твоя народ. Молиме Те, бъди милостив към молбите ни, ние Ти благодариме за храната, за водата, за въздуха, за облеклото, за топлината, за всичко Ти благодарим. И Те молиме, простирай ръцете си, Господи, и изцерявай болните, които са посред нас. Изцерявай ни, укрепвай ни, насърчавай ни, изобличавай ни, дръж ни близко до себе си и опази ни. Да опази вярата до край, за да наследим вечния живот. И да бъдем с Тебе пред вечността и със Твоите свети. Господи, днес ще четем за 1000-годишно за царство. Помоги ни да оцелеем всички до един и да бъдем в това. Твое царство, където Ти ще бъде стари господа и ще живеем в Божието присъствие и помазание. Да, благодариме Ти, ние от тук чувстваме Твоето присъствие и Твоето помазание. Но тук имаме много скърби, болни, страдания, измъчвани хора. И това сега Те молим, Господи, за нас присъстващите да ни посетиш, да ни изпълниш със сила, да ни изцелиш, благослови сестра Светла и цари хората й, съвършено изцеление на тялото й, благослови брат Тодор Патриков и неговата дъщеря, брат Панчо. Благодаря Ти, Господи. Аллилуйя. Господи и сестра Мария, благослови целият дом и род. Благодаря Ти, Господи, за всичко. Брат Васил, също целият му дом. Надяваме се вече със здрави. Молим Ти за брат Йордан и за неговия дом. Вече и те, може би, вече са излезнали от карантината на тази коронавирус. Молим Ти за брата на сестра Гирка. Внимали се го в болница, Господи, и знае защо, помоги му. И цели го, възстанови го, ние Ти благодариме, че го възстановяваш от Исуса. Възстанови напълно говора му и отделителната система, когато има проблеми. Помяте за Господи, за тия, които ги няма между нас. Молим Ти за брат Димчо, за дай му съвършено изцеление на духа, душата и здравето, благослови неговите родини и неговите семейства. Съпругата му, майка му, баща му, брат му, снаха му, пази ги от всякакво зло. Молим Ти, Господи, и на мен ми дай сили. И цели моите крака да мога да стоя. Да, Господи. Цели, Господи, всички Твои люди, молим Ти за брат Мирослав. Господи, имат проблем там с някаква църква. Едните ги карат втори път да се кръщава, другите ги им предлагат Господна вечера с каса и хляб от магазина. Той се чуди какво да прави. Моля Ти, Господи, Ти ги учи и Ти давай мъдрост какво да правят и как да постъпват, защото по това разбирали, че е по това време, защото се явиха много лъжи учители, лъжи пророци и ние Те молим да ги разкриваш в църквата си, да ги изобличаваш, за да ги познаваме, Господи, и да не въвличат такива нови ереси в църквите си. Моля Ти за сестра Верка, за дъщеря и за внуците и помилвай ги, благослови ги, пази ги. Господи, молим Ти за брат Иван и семейството му, съпругата му, дъщеря му, сина му, Господи, целият дом.
Молиме Те, Господи, за всички тия болни хора, които Ти изцели от рак през миналата, по-миналата, 19-та година, зави. Да, Господи. Опази ги, Господи, да не се отклонят нито наляво, нито надясно. Амин. За да бъдат живи и здрави и да проповядат името Ти, да не се срамуват, да изповядат името Ти. И така, моля Те сега и за Емилия и Лора, които имат също проблеми, молим Те, Господи, за Николай, сина на Цветанка, помилвай го, Господи, майка му се отиде, той остава сам, но ние вярваме, че той е с истина с него. Промисли, Господи, да срещне едно подходящо момиче, една християнка да създаде едно семейство и да си има дружинка и другарка. Амин. Помилвай ни, Господи, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, Господи, славиме Те, величаваме Те, Свята Троица, един Бог в Трилица, поклон на Святото Си име. Амин, амин, амин. Като се молеше за нас в началото на молитвата, един военен оркестър свири тържествена музика. А като се моли за Лора и за Емилия, специално за Емилия виждам една голяма жаба. Голяма, много голяма. Тя имаше видения на екипи, ама тия видения са за най-хвориво в себе си. Голяма за тебе разбира. Това е така, ще се помолим, както си видим. Господи, молиме Ти за сестра Райна. Много я болят краката. Кръста я боли, Господи. Има проблеми. Тук осни се до нея сега. Ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Ти си тук и си въздува на сестра Райна. Молиме Ти, докосни я, изцели я. Нека да усети Твоето присъствие. Още ни силен си, дай изцелиш, Господи. Слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, в Твоите ръце оставаме сестра Райна. Амин. Е, да, или нека сега, дето мина, е бърза помощ за нея. Бърза помощ за нея. Трябва да има бърза помощ. Да се моли да се изповядва. 484. Който с вяра погледне към кръста Христов. 484. Който с вяра погледне към кръста ще намери покой пълнота. Грешниче виж Исус, как за Теб от любов на Голгофския кръст пострада. Изгород кръв, опред чудна е
на идолослужители
и на всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с огън жупел, то е втора смърт. Тогава дойде при мене един от седемте ангели, които държаха седемте чаши, пълни с седемте последни язви. Проговори ми и рече, дойди, ще ти покажа жената, невеста на Агнец. Па ме отнесе духом на голяма и висока планина и ми показа големия град, светият Йерусалим, който слизаше от небето от Бога. И имаше Божия слава, светилото му приличаше на най-драгоценен камък, като на кристален камък и аспид. Той имаше големи и високи стени, 12 порти и на тях 12-те ангели и написани имената на 12-те колена на синовете Израилеви. От към изток 3 порти, от към север 3 порти, от към юг 3 порти, от към запад 3 порти. Стените на града имаха 12 основи и върху тях имената на 12-те апостоли на Агнец. И който говореше с мене, имаше златна тръст, за да измери града и портите му и стените му, и града е четвъртит и дължината му е колкото и широчината. Той измери града с тръста и намери, че е 12 000 стадии, дължината, широчината и височината му са равни. После измери стените му, които бяха 144 лакти с мярка човешка, която е ангел. Стените му бяха съградени от ясти, а градът беше чисто злато и подобен на чисто стъкло. Основите на градските стени бяха украсени с всякакви драгоценни камъни. Първата основа е спис, втората сапир, третата халкидон, четвъртата смарак, петата сардоник, шестата сарди, седмата хрисолит, осмата берит, деветата топаз, десетата хрисопраз, единайсетата хиацинт, 12-тата аметист, а 12-те порти бяха 12 бисерни, а 12-те порти бяха 12 бисерни. Всяка порта беше около един бисер. Тъгните на града чисто злато, като прозрачно стъкло. Храм пък не видях в него, понеже Господ Бог Вседържител и Агнецът са негов храм. И градът няма нужда ни от слънце, ни от месечина, ни от за да светят в него, понеже Божията слава го е осветила и светило му е Агнецът. И спасените народи ще ходят в светлината му и земните царе ще принесат в него своята слава и чест. И портите му няма да се заключват дени, а нощите не ще има там. И ще принесат в него славата и честа на народите и няма да влезе в него нищо нечисто, нито който върши гнусни работи и лъжа, а само ония, които са записани в книгата на живота при Агнеца. Това е пророчество, за което ние четеми и вярваме. Дойде време, когато този приготвен от Бога град ще дойде на обновената земя.
Много може да се говори, за това пророкува пророк Исаия. Има пророчества за това, че ще дойде това време, когато няма да има зло, няма да има сълзи, няма да има болести. Но другата глава ще прочетем, че има едно дърво по сред Божия рай, там минава една река, а това дърво, листата му ще служат за изцеление на народите. И тук има един въпрос, който не може да отговорим на него. Там няма да има болка, няма да има сълза, няма да има болести, защо ще трябва да има изцеление. Може би това е само за 1000-годишното царство? А след това няма да го има вече. Защото през това 1000-годишно аз си мисля, нали, че все пак ще има деца, ще има да се качват по дърветата, някой може да спъне, да падне, да се нарани, нали, но такива болести няма да има, като коронавирус и други подобни. Приемаме го с вяра, че е така, не знаеме какво е, как е, но сега това, което знаем от Библията, нали, че това ще бъде в това 1000-годишно царство, където ще цар и господар ще бъде Господ Исус Христос и той ще бъде цар в Йерусалим. И ето ще идват народите и тези, които и царете, и ще му принасят, нали, там дарове и израелския народ вече ще бъде в един, както казва Исаия, в един ден ще се роди, народа ще се обърне изведнъж към Бога, когато Антихриста бъде разкрит и разобличен в солунците. Апостол Павел пише как ще стане това, нали, от начало. Аз това го вярвам, нали, че Антихристът ще излъже евреите и затова сега в момента има една организация християни за евреите и тия християни искат, нали, да помагат на евреите, нали, да бъдем едно с тях, нали, нека си да направим някои компромиси от нашите убеждения, от нашата вяра, да се съгласим с тях. Не може да се съгласим, защото те, като не приемат Исус, няма как да станем едно. Няма как да станем. Можем и да ги уважаваме, може да ги обичаме, може да им помагаме. И те да ни обичат, да ни помагат, но когато стане въпрос за Христос, аз ви го казвам от опит. Нали, бехме в Израел, може ли да ви изпееме Велики Боже? Може, изпейте ни. Ние почнахме да пееме първия куплет, втория, те се радват. Третия, кой като запяхме за Христос, не! Не искат да чуят. И това съм го изживял, видял. След това нашата ескурзоводка казва, знае много добре Евангелие. Тя си го е научила урока и знае къде е минал Исус, къде се е родил, какво е било в Витлеем, къде е било там по тая Виня Дела Роса, къде е спирал, къде са го били, къде е, нали, какво е било. Но, казват, но това е станало с вашия Месия. А ние си чакаме нашия си Месия. И те си чакат техния Месия. И ние не можем да чакаме техния Месия. И от двата народа ще стане един народ. Няма да има израелски народ, християнски народ. Ще стане един народ. И той един народ, нали, ще дойде той. А сега някои проповядват, че са го видяли там в небето. Новия Ерусалим е готов и ще слезе от небето на земята тук. Така ще бъде. Как ще бъде? Важното е ние да устоим до край. Да опазим вярата до край.
за да може да бъдем в този нов Йерусалим. Сега апостол Павел казва, че миг на око всичко ще се промени, живите ще се променим и от това. Смъртното ще стане безсмъртно. Как ще стане, не знам, но аз го вярвам, че ще стане. Ще стане безсмъртно. Ние знаем там от пророчествата, че тогава, през това време, лъва ще пасе трева като вол, няма да има рани, няма да има 100 годишно дете. Дете на 100 години ще умира на 100 години, ако умре дете. Тогава какво означава това? Че на 200 години сигурно ще създават семейство. И че хората ще живеят до 1000 години, както е било запланувано, както Господ го е запланувал, и знаем за Матусал, че живее до колко беше, кой ще ви каже, 969. Но и 1000 години да живее човек, ако след това ще трябва да умре, какво? И така, какво трябва да запомним, ние да запомним, нали? Сега мен това не ме впечатлява, затова не ги знам тия скъпоценни камъни и аспис. 12 видове, че тая порта е такава, че другата порта е иначе, че не знам каква. Понеже това не ме вълнува тия, нали, скъпоценни камъни, но в Тел Авив ни показа там едно сграда, огромна сграда, ескортоводката, и казва, че тази сграда е пълна с скъпоценни камъни, които ще украсат портите на Новия Йерусалим. Тя е пълна с скъпоценни камъни, от целия свят са ги докарали. Ама това не е тая, не е той Йерусалим, дето евреите ще го правят. Не са тия веществени камъни. А? Не са веществени камъни. Те не са веществени камъни. Сега този съм, дето ви казах, че ме търсиха да ме, нали, някой може да не е бил в събота, че ме гонеше някакъв там да ме убие с някакво дълго желязо, набито с парцали и така и перушина. И казва, като те удараш, ще убия, като те удараш, ще убия. И аз седнах до един стълб, така като този стълб, само че е по-малък, лучи от дърво, опрех и гърба, и казвам, като ме удариш един път, удари ме от другия път и от другата страна. Но когато седнах и изведнъж на 2 метра от мен, 2 метра от ляво от дясно, неква материя, която е след много красива, светло-синя, средно-синя, така се завъртя и издигна стени, от всякъде около мен стени. И зад тия стени се чуваше само чало много силно, ще те удари, ще те убия, ще те удари, ще те убия, ще те удари, ще те убия, и затихна. Наистина самата тая материя е много красива и изведнъж около мен е Господ, че ме защити от това, де той е решил да ме ликвидира. Амин. Господ да ги смъмри такива, които кръстосват църквите и създават по църквите. Няма какво да се лъжеме, интересуват се от той, от оня, къде работиш, къде живееш. Бъдете малко мъдри и им дайте информация. Им давайте информация. Кво ги интересуват? Къде живееш, къде работиш, колко ти е заплатата, каква ти е пенсията? Не им давайте никаква информация. А ако ви питат къде живееш, дома си живееш. Къде работиш? На едно и също място. И ако са много натискални, можете им кажете за кво те вълнува толкова, за кво те интересува, за кво са ти тия сведения.
За какво ви са тия сведения? Как? По служба? По служба. Ако имате въпроси към тая глава, да разсъждаваме златото, среброто. Ясна е картината, 12 порти. От различни ще бъдат портите, от различни видове скъпоценни камъни. Улиците от злато, златни, което злато е толкова чисто, че е като стъкло. Не е като сегашното материално злато. Друго е. Ние вярваме, че това е нещо, което е различно от това, което е на земята. Аз така го вярвам, защото Петър казва, че старата земя ще бъде унищожена. Как ще бъде, това не знаем, но както виждаме, много лесно може да стане, ако се използва това оръжие, което е натрупано на тая земя. А то нищо няма да остане, то даже и прах няма да се вижда. Няколко пъти и едните и другите имат достатъчно оръжие да унищожат живота на земята. Няколко пъти, 2-3 пъти да унищожат живота на земята. Имат достатъчно оръжие. Защо са го натрупали? Да изпълнат Божите намерения. Земята да бъде унищожена. Но ще се изпълнат писанията. Нали, мислех да ги вада тия стихове, но не има смисъл. Ние го приемаме това с вяра, че така ще стане, така ще бъде. За нас е важно да устоим до край. Да устоим до край във вярата. Да не се огънеме. Да не се огънеме, да не се съгласим с Антихриста, да не се поклониме на Антихриста. Да не се съгласиме с компромиси във вярата, защото се явяват много лъжи пророци, лъжи учители, ще проповядват едно, което други друго. А ние трябва да се държиме за Христовите думи, за чистите Христови думи и да вършим това, което Той иска от нас. Какво иска от нас? Да обичаме Бога с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и ближния както себе си. И ближния както себе си. Но тук възниква сега въпроса, може има хора опаки, с които ти му казваш това е бяло, той казва не бяло, черно е, като му казва добре черно, той тогава казва не, жълто е. И разбираш, че не мога да се разбира. Такива хора какво направи? Апостол Петър ли казва, не апостол Павел. Говориш два пъти, три пъти с него и прекратяваш разговор. Освен това, има нахални хора, които се вмъкват в църквата и искат да наложат някакво учение, техно учение. Не може да ги търпим. Не може да търпим друго учение, освен Христовото учение. Щом се отклонява нещо, той може да е нахален, може всеки да е. Трябва да си му каже, приятелю, ти мога да те нареча брат, когато изобачаваш писанието. Нали? Исус каза на Юда, приятелю, върши това, което си намисли. Но ние сме свидетели в нашия живот, че, както пеяхме тук една песен, че усещаме Неговото присъствие, Неговото помазание. В събота, които бехте там, аз усетих големо присъствие и големо помазание в събота. Пред цялото време чувствах Божието помазание върху мен. Усещам все едно, че съм на небето. Това помазание ни говори тая радост, за която ние пяхме, че не можем да я заменим с нищо в този свят. Нито с пари, нито с слава, нито с богатство, с нищо.
тя не може да бъде заменена с нищо. А това е свидетелство на Святия Дух, че Неговата сила е между нас и от време на време ни използва, за да се свестиме и да мислиме за небесните неща, а за земните да ги забравим. Но чухме тук, кои няма да влезат в това небесно царство. Лъжците, крадците, блудници, прелюбодеи, много пъти съм го повтарял това, бивши крадци ще бъдат там, бивши прелюбодеи там, бивши убийци там, но настоящи, които са настоящи в момента, се намират в грях и дойде Исус, няма да стане. И затова говориме за да се молиме за това ново рождение, да станем нови човеки, да се родим отново. Но Псалмът казва, сега повтарям това, защото някои ми се обадиха за това ново рождение. Много се говори по евангелските църкви, но някъде това ново рождение става насилствено и аз казвам, че това не е ново рождение, а това е аборт. Когато хванат един християнин и го кажат ела тук сега, и това се прави най-често в Божия църква и в 50-та църква. Сега викай кръвта, кръвта, кръсти, прости, кръсти, прости, викай, викай и той ще обърка езика, каже някаква несвързани думи, слава на Бога, Бог го кръсти. И такъв човек го каза, айде говори сега на езика, ми не мога. Ама вика, аз не мога да говоря, но имам белек език. Белек език. В Библията няма такъв израз белек език. И при нас идваха на Боли на Ливада, такива душички. Аз съм кръстен на Святия Дух, говори на език, ама не мога. Том си кръста на Святия Дух, трябва да се проявява в Святия Дух някаква дар. Каква дарва имаш? Пророческа, имаш ли видение? Немам видение. Това нема, това нема, това нема. Не може да си кръста на Святия Дух. Как стана? Ами, нали това ви го казвам като факт. Ами, поканихме там в един дом, викай кръсти прости, викай кръсти прости. И накрая една сестра ми каза, ми кажи това, нещо там ми казала, някакъв език, и тя го изговорила, слава на Бога, айде да кръстим. Това не са новородени хора, това не са кръстени хора, това са абортирани хора. И тая жена, нали, явно, искаше изцеление, там се молихме, не знам какво стана, но като и казвам, че не може да има белек език, а или имаш език, или нямаш, или говориш на чуш език, или не говориш. И тия неща са, които подмамват хората. Ако има човек, ако човек е новороден, той е ново творение. Той е ново творение. Нищо старо няма да влезе в небесното царство, с старите си номера. Не може да влеземе там с дрогата. Не може да влеземе с алкохола. Не може да влеземе с алкохол, не може да влеземе с цигарите, но не имам. Имам силата на Святия Дух, но не мога да се откажа от цигарите. Ама немаш силата на Святия Дух. Защо не мога да се откажеш от една цигара? Сега нека ме чуе тук твоя брат Георги, къде беше от Варна. Ако знаеш, вика, колко кутии цигари съм покъсал, и ги хвърлям, днеска ги хвърлям, утре почвам да ги пуша отново. Утре почвам да ги пуша отново. Трябва да имаме това усещане, че Господ ни освобождава. А ако се забележиме нещо, че не можем да се освободим, какво трябва да направим? Да отидем при Него и да му кажем, Господи, от това нещо не може да. Моля те да ми помогнеш. Моля те да ми помогнеш. Защото няма да влезнат, ето пише тук, нали, прочетахме го, нито магиосници,
Сега тия магиосници си казват, че се покая като на сестра ми взети, нали, Бог да го прости, 5 минути преди смъртта се покая. Ма дали се е покаял, нищо не знаем. Как се покаяш 5 минути преди смъртта? 5 минути преди смъртта спирам да пия, спирам да пуша и се покая. Нищо не мога да кажа, дай Боже да е извикал, но има една надежда, едно обещание, едно чудесно обещание. А в последно време, който призове името Господне, ще се спаси. Който призове името Господне, ще спаси. Но аз съм свидетел на трима пастири, които плачеха преди да си отидат. Един беше в Банско, един в София, двама в София. И когато ние им говориме, нали аз му казвам на този пастир, викаме, брат, нали знаеш много добре, че е писано, а в последно време, който призове името Господне ще спаси. Той каза, знам, само че то се отнася за ония, които не са повярвали. Които не са повярвали и извикат, милост Господи, ще бъдат спасени. Надявам се тия хора Господ да, да им е показал милост, но те пищеха и плачеха и защото беха се увлекли единия в една посока, другия в друга, третия в материалните неща и беше злоупотребил, нали имах аз едно видение такова, злоупотреба с финансови средства. Злоупотребил с финансови средства и не може да влезе в небесното царство. А колко от нас не сме злоупотребявали някоя с финансови средства. И понеже аз сега се рова там за лъжат, за кражбите, знаете какво пише Моисей Везе? Ако намериш нещо и не го върнеш на врага си, ако го намериш, а не ако намерим и какво правим? Ви прибираме се. И го прибереш, и се окажеш, че ти си го вземал. След това трябва на другия да му го върнеш с лихвата. На той, на който е. Ако откраднеш един вол, трябва да върнеш пет. Пет вола да върнеш на собствен. Ако откраднеш една кола, представете си, една кола откраднеш, трябва да върнеш на собственика 4 или 5 коли. Да видим тогава дали ще крадат тия кръците. Ако този закон се приложи и за колите, сега нема волове, нема овци, нема крави. Лукавия ме е карал, ме се опитвал да ме вкара. Отивам некъде в някой магазин, пазарувам си, това, което струва примерно 10 лева или 20 лева, аз им давам там касиера и той почва да ми върши до 50 примерно. И аз му казвам, имате грешка. Каква грешка? Каква грешка? Викам, имате грешка, господине. Давате ми повече. Така ли? Така ли? Такива неща може да ни се случат и Господ може да ни изпитва или дявол иска да ни прегне. И един мой колега вика, ти като он е в приказката, дето минал по моста и си затворил очите, нали, знаете тази приказка, някакъв сиромах, някакъв богаташ искал да му помогне и казал, я да му хвърля на моста там една торба с пари, да си поживее човека, обаче той минал по край торбата и си заминал. И той го пита след това, абе, какво направи, бе? Ти не видя ли кой има на моста? А не съм, защо? Защото като стигнах до моста си казах, бе, тук по този мост толкова пъти съм минавал с
Но я да видя дали мога да мина моста с затворени очите. Затворих очите и минах, вика, пред моста и не съм видял нищо. И той каза на мен, то немаш късмет, немаш късмет. И аз минавам там от тротуара в ДСО монтажи и викам аз сега да мина по другия, от другата страна, по другата. Минах през еко, отида по другата страна, след мен върви един от моите колеги. И вика, немаш късмет, ще поговорим и за късмет. Защо бе, моето момче? Абе, вика, защото не знаеш какво намери. Какво намери, бе? Абе, тук е една пачка с пари, вика. Некой си е вземал заплатата и е изпуснал тук. Викам, връщай се сега при касиера и съобщете по радиоточката, който си е загубил парите, да дойде да си ги... Ха! Ще тичам да му върна парите, да си отваря очите. А вика, този човек нещо ги изпуснал, бе, откъде е извадил е нещо и те са панали и парите. А беше деня на получаване на заплата. И това момче забравил съм го, помня само, че живееше в Банишора. Мина известно време и докараха колата му помачкана, смачкана. И му казвам, знаеш ли защо си се ударил? Еми един вика там, аз съм предимство, а той вика, не спазва предимството, е ми дава така, не спазва предимството. Не е за това. А защо е? За заплатата на оня човек, който ти я намери и не я върна. А, глупост. Глупост. Така че да се огледаме къде сме. Дали се правим на разсеяни, когато взимаме такива нечестно спечелени пари, те отидат за нечестни дела. И така да бъдем в изправност. Не само в кражбата, сега моето намерение е, като съвсем и другата глава, да започнем да разглеждаме тия по-отделно, нали, тия грехове, които може да ни попречат да не можем да видим лицето на Бог. И дали ние сме се очистили, отървали от тия грехове. Тук по въпроса за тълкуванието на тия две глави не смея да говоря, защото това, което аз съм видел, нали, казвам го пред Божия храм, аз съм умирал, не съм видел на небето нито златни порти, нито бисерни порти, небето е духовно. Верно е, има стъклено небе. Но нещата са духовни. И когато ние напуснем тая хижа, няма да ни интересува ни злато, ни сребро, ни скъпоценни камъни, ни писари, нищо няма да ти интересува. Ще ти интересува да се явиш горе пред Бога и Той да ти каже: мини от дясното стъпло. Мини от дясното. А сега, докато сме на тая земя, естествено е, че се вълнуваме от тия неща. Ако някой от вас има нещо да каже по тия, по това откровение, нали, имате думата, или да питате. Сега аз правих някакви изчисления, че стените, ширината и според дадените тук на този град, на новия Йерусалим, който слиза от небето, ще бъде около 2500 км. Едната стена, 2500 км, ширината, дължината и височината, пише. И 2500 височина, може да си представите какъв ще е тоя Йерусалим. Но така го пише, нали, така го приемаме, че ще има нов Йерусалим. Не Йерусалим такъв, както е сега,
защото, какво да ви кажа, там тая Виля Дела Роса е все едно, че сте на бит пазар. Все едно, че сте на бит пазар. Е, вие сте били, нали? Всеки ти предлага тук, това, оня, това, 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 хората са по търговията само. Нема го това търкопочитание, нема го това, че оттам е минал Исус, че е стъпал там. Единственото при тех е там стената, плачущата стена, където отиват и дават своите бележки, нали, слагат там бележките в стената, в стената, своите молитви. И ние сложихме нашите бележки. Сложихте ли? Минали карантината. Добре си. Сложихте ли бележки? Ами аз сложих една бележка на... Написах там на тия, които беха тежко болни, някакви брати и сестри. Мощнаха на бележка. Викам, Господи, и от София, и от Йерусалим, нека да има една молитва за тия тежко болни хора. Да ги помилваш. Да се смириш на тях. Първия път бехме без ескордовод и на всички даваха такива шапки, картонени, картон шапки, да отидеш, да влезеш там при плачещата стена, трябва да си с покрица шапка. Да приличат на юдеи. А? Да приличат на юдеи. Да приличат на юдеи. Добре, ама аз си бех с една такава, понеже беше през лято в горещината, с една шапка, някаква шапка такава, имах и той, дето даваше шапките, вика, ти минавай. Не ми даде картонена шапка. Да си с покрита глава. Да, а нас ни подариха по една такава, пък и там даваха, ама нямаше за всички. И ние допуснахме там да се молиме с покрити глави, да се засрамим там в лапчетата стена. А, не, аз не съм. И така човек прави малко отклонение, там още малко отклонение. Господ да ни е на помощ, казвайте нуждите и да се молиме. Аз мога ли да задам, да го питам едно във връзка с кази? Ама малко по-силно. С кразните неща. Да попитам във връзка с кразните неща. Възможно ли? Да, пита Еладе. Чакай. Не, аз говоря силно. Еладе, ела по-напред, да не бой се, не. Възможно ли във връзка с кразните неща, много пъти съм си мислила и го мисля това, за моя дом специално говоря. Да. Например, ето, Тони отиде там в Ели къде си в Германия, нищо не направи така, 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 тази ядоцва и вика, а защо купих тия глупости, защо правя тия неща, не го разбирам, а го правя и не искам. Са мъжа ми изтекли. Е, какво и глупости? Той трябва да каже какво иска да прави. Не, където е накупил излишни неща и не е изхарчил парите. Пари изхарчил е така неразумно. Неразумно пари изкарчил, сега съжалява за защо... Е, кой е виновен сега? Той? Не, това искам сега да попитам. Да. Да. Сега, не е само това. Мъжът ми като си беше на село миналата година, по-миналата, той, ние сме го показвали тук, идват цигани, да, и му предлагат да прави горе на къщата покрива. Покрива. И той ги пуска за малко, и те почват да фъргат и да казват и това, и това, и това, и това. И накрая 7000 и не знам колко е дал. Ето го тук е сега. За ремонт на покрива. И не са направили. Много неща не са направили. И никак да напиядене, пиене, тичат, пърчат там по двора, те група били. И фактически защо? И той вика, как можах така да го направя? И не е само това, това са не са малко пари, нали така, от всяка ден става така, че се губят. Това не е разумно ли е и възможно ли е, когато правихме хола тук в София, хола, слагахме прозорец такъв, прозорец слагахме. Да. И един от майсторите, той и два, приятел на сина ми малкия, той дойде и прави той това, слага прозореца.
Обаче, аз бях повярвала. Това беше преди години, но аз бях повярвала и много държа и сега, и тогава за всичко, което трябва и за крадените неща. Но и следа нещата. Обаче, от гардероба, външния, се дават електроди на този, който слага, ще прави прозореца. А тези електроди са крадени. Аз, понеже следа нещата и каквото мога го правя, аз знам, че те са крадени от Кремиковци, примерно. И нищо не можах да направя, тези електроди се взимат бързо и му ги дават и той ги за... с тези електроди прави прозореца. Крадените. Възможно ли е тези неща от него, то не е само от него, така да се губят пари. Не, то не е веднъж и два пъти едно. И също много са нещата при нас. Възможно ли от това или не? Може да е за тия електроди, но ако тия електроди са откраднати от човек и този човек е проклел, и казва, той, дето ми е откраднал електродите, нали, да му върви наопак и всичко, да му върви, да му се проваля всяка работа, тогава ще го стигне. Ако човека от когото е откраднал, а заради едни електроди, Господ няма да ви кара сега по 5000 да губите, но трябва да ти кажа, че на село моята братовчетка направи покрива на нейната къща и струва 10 000 лева. Снениха отгоре покрива, нови керамини, нови вертеси, 10 000. Но има и нещо друго. Сега има бригада такава, която аз попитах бригадата на село, нали, идвахте на село на манастирчето, колко ще струва претрасането на манастирчето. И те ми казаха, колко квадрата е, викам 20 и не знам колко квадратни метри. Ами към 2500 лева. Претрасането. Ема, ние трябва да си направим сметка. За два дена аз претрасих манастирчето. За два дена. А те искат 1000 лева надница. Еми, няма да им дам 2500. Всеки трябва да си прави сметката, нали? Те идват такива хитърци, ела да ти оправя това, ела да ти оправя и дай тук и... Трябва да си правим сметката. Нали? Пазарат се хората. Колко ще ми струва това и това? Питаш една фирма. Тая фирма казва, покриващи, струва 10 000. Другата вика, за 5 000 ще ти направя фирмата. Зависи от материалите, зависи и нали. Но скъпо е, нали аз ти казвам, моята братовчетка да е 10 000 лева за един покрив. Тая къща стои там и не я използва. Имала е 10 000 и е дала. Затова не може да кажем, че електродите са виновни. Но тия електроди може да ни попречат, когато се молим. Защото така ще се научим. Един ден ще вземем електроди. След това ще вземем винчета, след това ще вземем болчета, след това ще вземем по-големи работи и ще се научим. И тогава, какво пише там пророк Захария, 3 глава или 5 глава, не беше, не помня. Едното е, или 3 глава 5 стих, или 5 глава от 3 стих. Това са 2, 3 и 5, това съм ми запомнил. Какво виждаш, сине човешки? Виждам свитък на хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще унищожи него, камъните му, покрива му, нали, дърветата му, ще унищожи всичко. Това ще влезне в дома на крадеца. И затова ви казвам за тия намерени работи, не ги внасяйте в дома си. Нали, аз бях там на един върх, на средна гора там се изкачи. Тоест намерени? Не е някъде откъде? Не. Намерих един нож, един туристически нож с много такива ножчета, нали, завадена една за консерви за това. И когато го вземах в ръката си, усетих се едно, че змия ме охапа. Такава студенина и аз го хвърлих.
Какво означава това? Той, който си е загубил ножа, е проклел и е казал, който намери този нож или който ми го е вземал, да му изсъхне ръката. Затова не пипайте неща, които ги намерите, не ги внасяйте в къща. Ама аз съм го намерил еди къде си. Защото ще ви хване такъв дух. Аз ви казвам, моя колега Терзийски беше, нали, нормален човек с две дъщери, имаше семейство, започна да внася от боклуците, започна да си внася дома разни работи. Той беше електротехник и е намерил такива машинка, тук е някаква машинка, там някаква носи влачи и накрая го фанаха някои духове и той не можеше, не знаеше какво прави. Не знаеше какво прави, паща го такъв дух. Затова не внасяйте тия буклуци в домовете си. За къде ги си трупате? Аз си чуда някои хора. Един въведе ме, той може би горкия, имаше три дъщери на село един. Той е бил такъв магазинер, нямаме тия инструменталчик, държал е инструментално. Ела, вика, да ти покажа в мазето какво има. Мазето му беше пълно с борги и всички видове, с мечети, с не знам, а цяла такава инструментална дума. Той ме беше харесал сигурно за някои от момите да ти нали си техник, гледай какво имам тук. За какво му е това? И съм сигурен, че нищо не е купил. Нищо от тия неща не го е купил. Та е инструментална, той е човек, не я е купил. И сега ходих на село и питам там и царката, тук той е Димитър жив ли е? Вика, всичките си отидаш. И дъщерите му, и той, няма никой. Къщата е празна. А мазето е пълно с инструменти. Нали? Като почеш от 3 мм до 30. За кво ти е това? За кво ти е това? За кво ти е? Разбирам, ако някой е майстор, нали, и му трябват инструменти, трябват му инструменти за колата, трябват му инструменти, където работи, той да си се снабдява, да си купува, да си подрежда, нали, но такова трупане, това явно е крадено. Този Валю ме питаше как се казва Димитър, катържията Валю, идваше един младежки мъж. И той като повярва, една торба, така един сак с инструменти, отидах вика в завода там и той каза, аз тук съм работил и съм вземал вика инструменти, тук трябва да ги върна. Той, абе, кого ще ги върна, бе? Те са ги учели, бе, не се занимавай, бе, момче. Тогава той му казал, аз станах християнин. И сега трябва да си оправя живота и да върна всичко, което съм кръднал тук. Занеса ги в инструменталната, той е там, инструменталната вика, абе, Валю, аз съм ги оправил, бе, къде ги мъкнеш ти инструменти тук? Абе, аз ги мъкна, вика, защото не искам да ми тежат. Оставих инструментите, излезнах от завода и се усетих една лекота. Една лекота, като че ни хвърча. Затова, ако си вземал един болт или нещо друго, на мене човек от държавна сигурност ме извика и ми казва в завода, Петре, ти си бригадир, тук има тогава бригада, беше не помня около 70 души. Ако види, че някой си взима болче, гайка или нещо, или си прави нещичко, некои винкелци, нещо, не го закачай. Той човек е дал живота си тук, той човек е дал, не го закачай. Но ако некои почне да взима всеки ден, да изнася болчета и нещо, той ги продава. Такъв трябва да го хванеш в ушите и да му кажеш, спирай, или те предавам там на оне от държавна сигурност. Викам, шефе, аз не мога да се занимавам тук, да дебна хората, кой си слага в джобове. Но имаше един байборе, Бог да го прости, той беше си направил един балтон от два вида плат,
отвътре и джоба му от тука и слагаше толкови ламарини в балтон. И изнаса се, и всички знаехме, че изнаса. И си правеше колата с... нали, направи си, направи си кола с такава ламарина, че да не може да... И тя тръгна тая кола, направи я, отива на околовърстния път, газ, и тя не може да дигне повече от 30 км. Много тежка е стана. Много тежка е направил, това говоря, винички. Мисълта ми е тая, че ако имате нещо, което ви дразни и вика, това не е твое, изсвърли го. Изсвърли го. Ние виждаме колко хитро хора с Димчо ще ви каже, колко хитро тяло ги държи за една книга. Абе, за какво ти е тази книга, бе? Ще я четеш ли тази книга? Не, не, нека не може. Ние сме свидетели в Доброславци, тук е една жена, детето и пищи. Нощно време и двете деца пищат, нападат ги някакви духове. И я питаме, имаш ли книгите на Дан Браун? Шифъра на Леонардо. Имаме. Викам, или трябва да изфърлиш, или трябва да не я дадеш на нас, или трябва да я изгориш. Това нещо трябва да напусне думата. Знаете какво ми отговори тая майчета? Да ви я дам, да я продадете. 32 лева съм дала за нея. 32 лева за това покуп. Е, тим ще ви кажа да ни ви говори. И ние си тръгнахме. И след няколко дни децата ми се обаждат по телефона. Чичо, Печо, моли си за нас, бе, не може да спим нощно време. Абе, коя е тая майка? Защо е така? Ние я осъждаме, нали? Каква е така? Ма тя е вързана. Той е дух да има, да го има това там. За какво ти е това? За какво ти е това да го имаш? Е, това е измамата. Той го кабе така работи. Това е... измама. Измама. И това, което знаеш, че си го откраднал, махай го и свърли го от къща. Защото дявола идва точно с това и нема. Аз съм ви го казал това, нали? Брат Русинов разказваше, некои си вземал един перон, откранал един перон и си го забил на стената. И прибира се дома и гледа дявола седнал под това, седнал под перон. И каза, махай се бе, в името на Исус, напусни къща ми, Сатана, махай се от тук. Аз. Той го вижда, че Сатана идва с вика с цилиндър и си сложил шапката, цилиндър отгоре на това. И му каза, нема да се махна, защото аз си пазя шапката. Но не можеш да си пазиш шапката, не можеш да мацаш шапката си в моя дом. Мога, защото този пирон тук на стената е мой. Този пирон е мой. И той разказа този случай, не внасяйте никакви крадени неща в домовете си, брата и сестри. Внасяте си дявола вътре в къщата и ще си имате проблем. Не внасяйте, защото той с тия неща, идва, с претенции. Да. Идва с претенции. Това е крадено, аз може да влезна тук. И едва ли има в България човек да нема ени къща, да кажа, да нема нещо откраднато, да не е внесено такова от предприятие. От по време на комунизма всеки носиш. Да не говориме пък тия, които беха по ТКС-тата. Аз бех на едно събрание, като разтураха ТКС-тото. Те като почнаха да едни други да се обвиняват. Ти не бе, ти крадеше яма. Ти не бе, ти крадеше картофи. Не знаем ли, че крадеше. И накрая стана един от шофьорите и каза. Млъквайте, всички до един тук сме кръци. Всички до един. Аз съм шофьор. При шофьорите имаше такава приказка. Едната гума трябва да работи за мен. Едната гума на камиона трябва да работи за мен. И сме крали, всичките сме краднали и затова сме на това деречение. И затова сме на това деречение. Имаше един филм «Да обичаш на инат» за една зеленчукова борса по време на социализма.
Там шофьорите крадеха, разменяха си пари и разни други работи. Ама те си взимаха, те казват, ние не крадеме, а си взима. Да, и сина на единия намери парите, защото той ги държеше вкъщи и спря да му говори, и он се отказа, ама другите го пребиха и накрая дойде и полиция. Отговарям на въпроса на Цецка. Очистете домовете си. Очистете, ако знаете, че нещо сте го откранали, хвърлете го. И свърлете го, защото дяволът ще го изисква. И оттам има разсипия. Има разсипия. Добре. Кажи. Аз искам по повод на кражбата. Сега си мисля да се покая, защото когато работим на предприятието, от склада сме се изписвали неща, които сме си взимали колеги и колежки от къщи. Вършила съм от това и искам да се покая пред Бога да бъда чиста. Аз наистина така съм правила. Ама ти помниш ли ние, когато понесохме с зимчовени чанти, ти защо ни накара да ги върнем? Име тези чанти бяха на снаха ми. На снаха? С книгите? Аз се покарвам. Да не беше нещо друго, често се кажи тук пред Бога на милане се Божия храм. Аз за мен се покаявам, защото наистина съм взимала. И това е много кратко, това е много важно. Ние казваме, обаче той е свидетел, Дим, ще ти каже, как се дигна тоя брат на, ето къде идва, тая тонка идва, ето къде седи, брат ми. За червици, стигна, прегърнани, оздравя. И след това казал на сестра си, тия фашисти да ми върнат книги. А книгите бяха на Дънов и на Ванга. И аз му пратих на Дънов и на Ванга книги на тия свещеници от Сливо. Не тия, не тия. Дай Боже, дай Боже, тя после каза, че болестта му се е върнала, станала е много зле. Станала е много зле. И казал, кажи на той батко, батко Пепово, викат там тия ключите, батко Пепово, съжалявам, че ги нареков фашисти, съжалявам да ми простат и така е починал. И така е починал. За едни книги, които ние говорим, ама не смеем повече да се занимаваме, защото виж каква е реакция. Изкараха ни фашисти с него, защото сме казали изфърли Ванга и Дъно. Фашисти ли сме? Те. Добре. Сестра Розалия, да се помолим и Криси. Мило за Криси, Господи. Как е тя? Господи, стоим пред теб такива, каквито сме. Да, Господи. Ако някой каже, че идеален ще излъже, всички сме съгрешавали, всички сме грешили и затова те молиме, помоги ни, изправим живота си. Помоги ни, Господи. Който е крал да престане, който е лъгал да престане, който е се е напивал да спре. Помогни, Господи, ако има по домовете ни крадени неща и ние да ги свърлим от домовете си, за да не става разсипия на домовете ни. Да, Господи. Виждам едно обидение, има къща, в която има крадени неща и тая къща се руши. Виждам как се срива, като че ли някаква река идва и савара къщата, лека по лека и къщата се савара. Това е отговора, може би, на течка. Домове, в които има крадени неща, ще бъдат съсипани. Това е пророчество, което казва Авакум, се бави, но ще се изпълни. Господи, ние те молиме да ни помогнеш да оправим живота си пред теб. Да бъдеме такива, каквито ти искаш да бъдеме. Амин. Да не се заблуждаваме сами себе си, да не лъжем себе си. И да не се окажеме голи пред тебе. Да, Господи. Затова те молиме, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда. Измий ни своята кръв и очисти ни, Господи. Слава да бъде името Ти,
Моля те да не очисти сърцата ни. Молиме те да очистиш умовете ни. Молиме те помогни да очистим домовете си. Да, Господи. Алилуя! Слава Тебе! Искаме да бъдеме не новородени, фалшиви християни, но да бъдеме наистина новородени християни, нови творения, да, Господи, които не ги интересува чуждото, които не ги интересува нищо от това, което е от този свят. Богатствата, славата, величието, властта, Господи, всичко това ще остане тук на тая земя. Помогни ни да оправим живота си, защото времето е близо. Алелуя! Всичко показва, че ти си на вратата и ние трябва да изправим живота си. Алелуя! Прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда, разруши всяка наследство на обременено. Господи, помилвай ни, слава да бъде в името ти. Молиме те за тия души, за които не се молили винаги и сега ги предлагам тук пред теб в този списък и ти ги знаеш, Господи. Молиме те за Розалия, молиме те за Кристи, молиме те, Господи, за всички демонично натоварени, измъчвани, молиме те за Господи, за дома на сестра Цецка, за брат Васил, за Антуанет, за Иво, освободи ги, Господи, от алкохола, освободи ги от цигарите. Молиме те, Господи, за брат Йордан и неговия дом, за дъщерите му, за съпругата му, Господи, върни всички ония, които са болни от COVID. Милост за светла, която е между нас, и цели главата и Господи, допусти се до главата. Молиме ти за брат Иван отзад, и цели го и него и укрепи здравето и силите му. Господи, помилувай ни, слава да бъде на името ти. Милост, милост, милост за народа ни. Господи, упази България, упази София от катастрофални земетресения, наводнения, пожари. Господи, избави ни, слава да бъде на името ти. Милост за Йерусалим, милост за Израел, милост за София, милост за България. Алелуя! Господи, помилвай ни, слава да бъде на името ти. Смили се над нас, смили се над народа ни, смили се над правителството, мъдрост. Дай им знание и мъдрост, Господи, да разберат, че е необходимо вероучение в България. Народът е обезверен, че България ще бъде въведено вероучение, но ако ти кажеш, то ще стане, Господи. Слава да бъде на името ти. Благодариме ти. Благодариме ти. Славиме те. Свята Тройца, един Бог в три лица. Молиме ти. За брат Мирослав, изцели го и помилвай го и разреши проблема ми там с тая църква, Господи, или да те съгласат с тия условия, или пък ти ги ръководи какво да правят, но да не отстъпват от истината и от Евангелието. Смили се за Теменушка, за Панталей, смили се за брат Димчо, за неговия дом, моля те за пълно, съвършено изцеление на брат Димчо. Премахни всяко смущение, всяка атака на лукавите сили. Бронирай ни срещу клетвите и заклинанията на магьотниците и върни клетвите и проклопите върху главите. Господи, помилвай народа си, слава да бъде на името ти. Сега желаем всички заедно да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е учил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете
наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, Единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, селенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Алилуя, Тебе сърце. Thank you.
чест. Имат видени откровения, да не съчиняват техни представи или минами мисъл или нещо друго. Ако имаш видение, казваш, виждам еди какво си. Ето, виждам жаба. Жабата е символ на лъжепророчество. И за рай на
която има болки в кръста и в краката, виждам, тогава точно като се молихме, мина линейка с буркан и сирена. Бърза помощ ще се прати. Ами трябва да потърси и медицинска помощ, аз така го разбирам. Възможно е. Кажете и да потърси и медицинска помощ. Доколкото знам, имала е миома нещо, което оттам идва проблеми. Защото тая медицинска помощ, лекарите ще й направят промивки, нещо или там, те си знаят, те за това са и лекари. Ние не сме, не може да кажем, медицината не я признава. И тук трябва да внимаваме, за нашите събрания да не се говорят такива приказки, нали, и медицината не я признаваме. И как не я признаваш? Ти чупиш кръка, какво ще правиш? Господи! Гипсирай ми крака, така ли ще стане? Кажете го това, нека да потърси и медицинска помощ. Ето, вижда, търси бърза помощ. Тя казва, че ходила три пъти на доктор. С молитва, отива с молитва при лекара. Господи, той е лекар, да познае каква ми е диагнозата. И освен това, сега като ги говорим и тия работи, ние ги говорим, ама все едно за мен не се отнася. Нали? Като говориме, сега аз не знам, не мога да ти кажа нищо, ама ако отидеме, предполагам, че ако отидеме в нейния дом с Димчо, ще намериме две чанти с книги, които са за изхвърляне, които оскърбяват Бог. Дерек Принц, 20 години е бил 50-тен пастир. И Господ мой говорил след тия 20 години, в дома ти има неща, които ме оскърбяват. И като започнах да рова, намерих толкова много неща, които оскърбяват Бога. Неща, които ме оскърбяват. Това го казва Дерек Принц. И ние го говорим, понеже неща, които той ги изповядва там, не им харесват на хората тия работи и 50-ните, на мене ми каза, нали, Борджев, аз съм забранил твоите книги и книгите на Дерек Принц. Викам, не можеш да ги забраниш. Как така не мога? Ма не можеш би, човече, как ще забраниш на Дерек Принц книгите? Тук не мога да се четат. Еми, тук мога да не се четат, ама оттатък оградата мога да се четат. Не може да се забравят ти. Кажи. Не, забравя на Боже, той каза, че тогава ще купи някаква книга, първо да даде на дякона, дякона да прочете, да прецени. Ето книгата може да чете човека, вършено се по му, тя така казваше на времето той. Еми да, да прецени, да прецени, но какво да прецени, като някои преценяват, ето сега, какво да прецени Мирослав? Взимат хляба от хлебарницата и правят господна трапеза. Какво трябва да прецени? Не трябва да участва. Той ще каже, Димчо, той, а какъв беше, дето почина, взимат солети и плодов сок и правят господна вечера. И той казва, аз знам защо умирам. Аз знам защо. Защото направих от този господна вечера с плодов сок и с солети. Кой ти каза да го направи? Американците. Е, американците, значи си се поклонил си се на другарите американци, не? Дали са другари или господа, няма значение, нали? Не може! Ще изпълняваме това, което е в Библията. Ама еди, кой си пастир, не ме одобрява. Ами, одобрява, не одобрява, Господ ще те одобри. А ако искаш да те одобри, той е оня пастир, тогава нещата се влошават. Добре, карай, Панчо, да не Христина! Виждам черна пантера. За кой? За Христина черна пантера. Еми демоне, това е. Това е демон ваше. За болните. Първи псалом.
за вероучение, шествие на свещеници, които носят хорубри. Еми да, свещениците трябва да започнат с килийните училища и да проповядат Евангелието. Те няма, тия управници няма да се гласат, нали? А и трябва да се излезе от църквите, нека си го кажем. Стоят само в църквите, как ще проведат вероучение? Как ще стане в църквата? Та трябва да отиде в училище. Да. Как ще заискат хората, като няма представа от Словото Божие? Как да заискат? Има. Те бащите не, майките и бащите не са съгласни, за това се получава. Има едно предаване иконостас и там, когато празнуват празници на светиите, те излизат от църквите и правят шествие около храмовете. Онзи ден гледах от светите значислените и гледаха и споменуваха патриарх Евтимий и застанаха свети патриарх Евтимий и застанаха на паметника. Там и се молиха тях. 5 минути е дребна работа. Става въпрос за друго излизане. Да, да, разбирам. Сред хората. Децата да се поведат от малки, да им се... За Мирослав. Да си намери истинска църква, да ги зарежи. Да си намери, ама няма, така нали казал. Няма такава църква. Е, как не? Ще дойде време, когато тая църква с хляба, в оная църква с солети, в трета с друго и ние трябва да бягаме и да се спасяваме. Ще събираме по домовете, ако трябва да събираме по планините. Но трябва да изпълняваме това, което е според Божието Слово, а не според човешки наредби и човешки доктрини. Значи, с нощи слушах това от Силистра, не го знам как се казва. Митрополит? Не, от Силистра проповедник. Николай Марин. Неделчев. Знаете ли кой казах? Емил Неделчев. Господ ще ни съди! Ще ни съди! Не казва другите, но за църковните доктрини. Църковни доктрини има в евангелските църкви, които са наложени и които са против Божието Слово. Църковна доктрина, наредена от човеците. Това да бъде, така да бъде, а то е против, а то не е според Божието Слово. Църковни доктрини. И за Николай, виждам Волга ГАЗ 24, само че половината, задната част, но е излъскана до блясък и гумите и са с бели кантове. И има капаци на Мерцедес, емблемата на Мерцедес, на капаците на гумите. На тия задници, Николай на Цецка. На Цецка ли? Да, да. Това ли е панче? Да, това е. Бог да ви благослови. Има ли друг някой? Не. Ако няма... За тази къща, където се даде видение и сега, ти като се молеше за крадените неща и ти се даде видение, нали сега каза, виждам това, виждам това. Ти? Като започнах да се моля, за кражбите, нещо казах за кражбите, и виждам една къща, и тая къща, така разбирам, че тая къща има крадена работа. И тая къща идва вода, ама отгоре, отгоре вода. И тая вода е като водопад. И започна от един ъгъл на къща да се срива, да се срива. И почват и тухли, и всичко пада долу, от керамините падат. И е така го виждам във виден тук, като се моля. А това е записано в пророк Захария. Виждам свитък да хвачи. Това е проклятието, което ще влезе в дома на крадеца и ще разруши. Виж, дали е пета, Захария, пета глава, третия стих. И ще унищожи него, крадеца, и камъните му и дърветата му.
е това го виждам във видение. Това да ви за моите кръща, защото аз... Ами, ви сега, моля ви се, и аз трябва да си очиста кръщата, ако има неща, които не са мои, да ги свърлиме, да се оправиме, защото може да дойде буря. Сега аз ви казах, че имах едно видение, че некои гледа на някакъв екран и информира, някакъв информация и казва пожар в София, пожар в Албена, пожар в Русе, пожар в не знам къде, Благоев, пожар, пожар, пожар. Това пожар ще дойде и ще ни изтреби и къщите, и домовете, и всичко. Ето го, да. Да, прочети го цялото. И ми рече той, какво виждаш? Отговорих, виждам свитък да хвърчи. Дължината му е 20 лакти, а ширината му 10 лакти. И той ми рече, това е проклятието, което излиза по лицето на цялата земя, защото всеки, който краде, ще бъде изтребен, както е написано на едната страна, и всеки, който се кълне лъжливо, ще бъде изтребен, както е написано на другата страна. Аз го направих, казва Господ, и то ще влезе в дома на крадеца и в дома на оногова, който лъжливо се кълне в моето име и ще остане в дома му и ще изтреби него, дърветата му и камъните му. Започва от 2, 3. От 5 там, нали, виждам свитък да хвърчи и така нататък. Ами, какво да кажа? Знам, че е трудно това, което слушаш. Не прилепили сърцето си към него, обаче налага се някои неща да ги изхвърлим. Да ги изхвърлим от другите. Господ не да е си. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти за изобличенията, благодарим ти за словото, помоги ни да очистим сърцата си, да очистим умовете си, главите си, мислите си, да очистим и домовете си, Господи, слава да бъде името ти. Молиме се, отварени очите, да виждаме това, което се оскърбява в домовете ти. Това, което е мерно пред лицето ти. Господи, сили дай на Твоя народ да изхвърли от домовете си Ванга, Петър Данов, икони на Ванга, икони на Петър Данов. Господи, смили се на Твоя народ, милост за България. Молиме те за мир в София, мир в България, мир в Израел, мир в Йерусалим, мир в Украина и мир в Русия. Не допускай, Господи, да загиват невинни хора. Слава да бъде името ти. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Благо. С родовете ни, Благодаря за църквата ти. На Господ Исус Христос на това място, за, всичко, за църквата му в град София, в цяла България Амин. И по целия свят, от сега и до века. Амин.